намираме в сградата на Виенската държавна опера. Виенската държавна опера е построена 1869 година от двамата архитекти Сикърцбург и Ван де Нюй. По време на Втората световна в неоренесансов стил. По време на Втората световна война сградата е силно разрушена и възстановена наново в 1955 година и открита тогава с операта Фиделио на Бетховен. Между другото, Виенската държавна опера е първата завършена монументална сграда на Рингштрасе. Виенската държавна опера е един от най-реномираните оперни театри в света. Тоест, всеки певец или певица, който пее тук на сцената на Виенската опера, се счита за много добър. На сцената на Виенската опера са пели всички известни български певци на миналото, а днес тук пеят Веселина Касарова, Надя Скръстева и Красимира Стоянова. Виенската държавна опера има представления само на опера и балет. Единствено изключение прави оперетата Прилепът на Йохан Штраус, която се изнася тук около Нова година. Годишният репертуар на Виенската опера има около 50 различни произведения на опера и балет. Има представления почти всеки ден, имат малки изключения правят дните около празниците и също дните по време на подготовката за големия бал на операта, който се състои в февруари месец. Бала на операта всъщност е бала на артистите и на певците, но на този бал задължително присъстват и членове на правителството. В тази страна под аркадите е входа за правостоящи. Тук човек за 3 или за 4 евро има възможност да гледа цялата опера. При положение, че се нареди на време на дългоопашка. А пък служебният вход, където излизат след представлението певците или певиците, където се аплодират и може човек да получи автографи, е от другата страна на Караян плац.